Здравейте! Взимам ви с мен на разходка с Бекчо и през това време ще ви разкажа всъщност какво се промени в моя живот в последните няколко години. Реално от 6 години насам аз доста промених живота си, започвайки да се храня балансирано, достатъчно, а не малко, и започвайки да тренирам както трябва. Живота с Бебче е много интересен, като чуя, че се размърдва в количката и ще правя паузи. Приоритети. Живота ми доста се промени от това нещо, защото започнах да имам много повече енергия, започнах да имам много по-здрав имунитет, започнах да изглеждам много по-добре и усилията, които полагам, най-после да се отплащат. Усилията в тренировки, защото аз преди тренирах, но постоянно се ограничавах с храната. Друго, което се промени преди 2 години, се преместихме, махнахме се от големия град София и се преместихме да живеем на село. Село в Родопите, от което е моя приятел, мъж Тони. Много хора, преди да дойдем така официално да се преместим тук, ми казваха: ти си млад човек, ще ти е скучно на село, какво ще правиш в това тъпо село и подобни неща. Естествено, няма да крия, че и аз си имах моите притеснения от сорта на тук няма да имам никакъв социален живот, никой не познавам, познавам 2-3 човека и то те си имат свой живот, аз не мога постоянно да бъда с тях. Естествено, и аз имам мой живот и аз не мога постоянно да бъда с тях, но все пак всичките ми близки приятелки са в друг град, не са тук и всичко това ме тревожеше. Но в същото време вече усещах напрежението и натиска на живота в големия град, а именно губенето на страшно много време в градския транспорт. 2 часа на ден аз пътувах от точка А до точка Б минимум в София, а сега 2 часа на ден, вместо да се бутам в градския транспорт, аз си правя разходка ето тук, на това прекрасно местенце, сред природата, на чист въздух. И друг позитив на живота ми на село е, че детето ми ще отрасне в много по-хубава среда, по-щастливо и безгрижно детство според мен ще има тук, отколкото в големия град, тъй като аз самата съм отраснала в малък град и там съм имала супер безгрижно и весело детство, все едно живееш на село, а на село ще бъде още по-безгрижно. Така че това ми беше първо най-големият стимул всъщност да кажа да на това да се преместим на село. Друг позитив, който сама си създадох, е, че тук всъщност тук е много тихо. Сутрин няма коли, движение, постоянно да правят ремонти по вас, както в големия град. И си правя всяка сутрин много хубава сутрешна рутина, тъй като нашата къща е с гледка към планината и е уникално. Малко са ми хаотични видеята, предполагам, ще ми бъдат, тъй като все пак покрай Бебчето съм малко по-разсеяна, правя 100 неща едновременно. Ето виждате, разхождам се, снимам видео, нищо не е подредено, не съм на контена живот. Да, правя си сутрешната рутина, лятото излизам на терасата, посрещам изгрева всяка сутрин, правя си медитация, дишам, чист въздух, пиша си благодарностите и всичко това наистина на една прекрасна обстановка, която в големия град е малко трудно да намериш и да се осамотиш по този начин и да ти е тихичко и приятно. Друго, което също така сама си изградих тук, започнах да водя групови тренировки. Там намерих много съмишленици, много млади момичета, които всъщност станаха и моята среда тук. Така че всъщност социалният ми живот не страда. Не съм сама. Има с кой да излизам, има с кой да си говоря по теми, които ме вълнуват, по теми, които заедно ни вълнуват. Така, сега малко гадна светлина, обаче върткам, правя кръгче, защото се разхождаме на една определена траектория, така напред и назад правим обиколки. Това са доста големи позитиви за мен, които се случиха, както се преместихме тук. Друг позитив. В София винаги пазарувахме от магазини от сорта на големите вериги, няма да споменавам имена, където естествено доматите са пластмасови, месото е бъкано с химия и колкото и човек да се опитва да се храни здравословно,
пак не е чак толкова здравословно. Докато тук всичко ни е домашно, месото ни е домашно, зеленчуците са ни от двора, плодовете до голяма степен също са ни домашни от тук от там, млечните продукти, извара кисело мляко, яйцата са ни домашни. Общо взето смятам, че се храня 100 пъти по-здравословно от преди, въпреки че ям същите неща, просто защото продуктите са от много по-добър източник. Също друго нещо, когато работя, знаете, че аз работя от вкъщи, мога да си позволя да живея навсякъде, където поискам и това няма да ми наруши работния процес, освен ако не е твърде яко и не искам постоянно да ходя напред-назад, но много повече мога да се фокусирам в постигането на моите цели в работен план, защото нямам чак толкова разсейващи фактори, както в София. А пък когато ми залипсва град, хващаме колата и отиваме където си поискаме. Пловдив, Смолян, Кърджали. Това са ни най-близките и Златоград. Това са ни по-близките градове. Естествено, когато пък сме по-фокусирани през седмицата, през уикенда можем и двамата да почиваме много по-пълноценно. Така че това позволява наистина да пътуваме и да си правим, да се наслаждаваме както на почивката, така и да се фокусираме в работата си. Този фокус, честно казано, ми липсваше в София, защото, както казах, там има 1000 разсейващи фактори. Разбира се, има и някои минуси, които няма да ги скрия. Единият минус е, че в селото няма фитнес. Аз съм изподеляла, че когато в началото снимах повече така и в Инстаграм и за YouTube, мисля, че съм споделяла, че тренирах в залата на училищния салон, където водя тренировки. Там има 2-3 уреда, има скрипец, има лежанка и свободни лости и дискове, свободни тежести, където реално аз можех да си направя хубава тренировка, тъй като аз по принцип тренирам повече със свободни тежести. По-малко използвам уреди. Естествено няма да откажа уредите за вътрешно и външно бедро, но като ги няма, не е кой знае какъв филм. Но пък това ме мотивира да си направя зала вкъщи. Зала силно казвам все още, но горе-долу оборудването съм си го снабдила. Взехме си пътека, взехме си лост олимпийски 20 кг, дискове. В момента имаме около 80 кг, мисля, че на дискове общо. Тепърва ще обогатяваме колекцията. И остана да си вземем лежанка, стойки за клек и общо взето имаме си ластици, дъмбели, подувки. Всичко останало може да се прави и с тях. Така че ще си направим една заличка вкъщи. Това ще бъде обаче, може би, лятото, тъй като и без това в момента след раждането са минали много малко седмици, 2 месеца всъщност са минали в момента, като снимам това видео, и все още не бива да тренирам тежко, така че, честно казвам, не давам чак толкова зор с домашния фитнес. Просто трябва да си освободим стаичката, да си я разчистим, бладисаме и да си наредим оборудването вътре. И това ще ви показвам. Много ми е интересно как ще стане преди и след. И така, минуса с фитнеса, мисля, че го решихме. И така, общо взето, мисля, че плюсовете излязоха доста повече от минусите на живота на село. Така че, наистина, просто радвам се на такова спокойствие, което никога не съм имала. Въпреки че сега имам много повече работа, имам и дете и се предполага, че човек би трябвало да е по-стресиран, но самата обстановка и майндсета ми, може би естествено и майндсета ми, да принасят за това просто да съм много по-спокойна. И това напрежение, което ежедневно го има в София, това да ми пулсира главата от напрежение и постоянно да ми е едно припряно, забързано, все едно не правя достатъчно, това нещо изчезна. И така, това беше от мен за живота на село. Спирам видеото до тук и ще продължим в следващото.